Мултиплеер тим тренинг. Ние превръщаме игрите във вълнуващи образователни преживявания. Интегрираме знанието в мултиплеер игри и свързваме децата във виртуални класни стаи. Всеки клас има собствено виртуално пространство с негов материал и едновременно чрез играта измерваме как се справят и колко научават децата. Учениците играят заедно, общуват и учат. Те са фокусирани върху победата и състезанието ги тласка да се представят по-добре. Представете си домашни, предоставени под формата на игри. Онлайн оценяване, докато играете с съучениците си. Всичко това е вече реалност. Забавно учене за сериозни резултати.